Ама Костала пак па, що ме гониш? Да се махаш от тук, от тебе няма хайыр. Ама как няма и от мене, ма? Като ми едеш парте, така ни казваш, ама. Абе, Ма и снайперът ти не работи. те ти дам един снайпер, върни ми чехала. Кой ти каза да върнеш чекала, ма? Аз вземай си чекала. Виж я само как бяга като път пъдък. Ага, няма да бягаш, ама не знам. Той време пък едно топло, едно студено, днеска 30 градуса на басейн да ходя, какво да направя? И казва, дето аир няма от мене. Как няма аир от мене, ма? Кой прави цялата работа в къщи, а? И парите като ядеш ни казваш така, а? И вратата заключи, как ще пизама сега вътре? Ама че е тук, и няма една студена бира да пия. Сухи ли се бе маймун срат? Нищо, ма, не виждаш ли, пека се на слънце като слънчоглед? Костала па, какъв взор имаш? Нищо бе тук за мина, да идваш да оправиш шалтерите. Не, този път не позна. От мен аир нямам и маймун срат станах. Костана, вече имаш зор на мене, няма да ти оправя шалтерите сега. Ади бе, ела, манджата остана на поднона. Не, ич не ме интересува твоята манджа. Гледай си работа, аз отивам да си купувам една студена бира. Чао! И вечера ще ми ядеш краката, пий си бирата.